Здравейте ви, боксери! Сега ще ви покажа как точно може да играете мултиплеер, нали, в Battlefield 2 Elite Intense Extended Mode 2. За целта ще ви трябва Tungle, тя е лесно достъпна програмка, която може да намерите в интернет. Ще ви дам линк, нали, в дескрипшена, който да ви показва откъде може да си го свалите. Така, ето го Tungle. Нали, ще ви оставя линк отдолу и на тази програмка. Който иска да си инсталира, нали, да може да играе мулти в други сървъри, да пише лично съобщение, там може да ми пише в Skype. Разбира се, ако се разберем, ще му дам останалите неща, които не знам точно откъде да ви дам линкове да си ги свалите, защото вече аз не помня откъде ги свалих. След като сте се регистрирали в Tungle и сте го свалили, като се джойнете в него, може да търсите мрежа, която искате да играете. И аз съответно ще търся Battlefield. Ето, аз вече го намерих. И си търсите Battlefield 2 или съответно, ако играете с мод, аз играя с Elite Intent Extended Mod. Дабъл клик и сте вътре в мрежата, нали, както съм аз вече. Тук може да пишете с останалите играчи, да търсите мрежи вътре в играта, съответно вече като сте вътре в мрежата. Окей, стига за тази мрежа, да минем на Battlefield-а. Момент само. Окей, няма да стане така. Ще го изчакам се. Добре, давам на старт. След това се връщам на Elite Intent. Ето го. Така. За хората, които искат да играят мулти, трябва да си направят онлайн акаунт. Create account, нали, accept terms. Така, пишете си тук име на акаунта, имейл адрес, парола, повтаряне на паролата, remember password, разбира се, ако сте на вашия компютър, и си избирате държава, има България, тя е по-надолу някъде. Ето я, България. Ето, така, смисъл дават create account, но аз вече съм си направил. Кликам два пъти на моя. Така. MP and Coop. Така, сега тук ви излизат онлайн серверите, които са, нали, за мултиплеер, обаче official. За съжаление, с пиратската версия на Battlefield 2 не може да се играе в тях. Така, давам на Join Local и може да се джойна към този сървър или към моя, но ще пробвам в този да видим. Да пробваме. Wrong password, окей. Влизам си в моя. Пинга, както виждате, не ми е много висок. Wake Island 27 Day. В сървъра има и ботове. Паролата, ако искате да играете с мен, ще ви я кажа. Разбира се, но мисля да я премахна, нали, по-натам, ако стане така, че може да си играе. И съответно има с кой е. Сега зарежда вече Battlefield-а. Така, почти сме готови.
join game. Избираме си от кой отбор да си вържим, примерно от американците, аз играем дик на този мод обикновено. Окей, килнаха ме, но виждате в сервера имам ботове с... Даже са, има някои плеери са влезнали. Окей. Нали това общо взето за играта, този мап е много готин и е доста големичък. Окей, стига толкова за Battlefield-а. Disconnect. Retax. Очаквам всички, които искат или имат желание да се присъединят и да почнем да играеме. Да влезнат или да ми пишат лично съобщение. Окей, това е от мен. Чао, чао.